Не, напълни карта. Па трябва да видя кое. Ръчете някакия. Това мала видео удари, това на голяма резолюция, аз не се усетих. Сети! А да направим някаква система от... Така, че вечката... Нагоре. Ключи 4 по 4. Тя ще кузга, пало майчето. Опа! Не, момче, дай това там, бе. Пуснете блокаж на диференциалите, бе. До тук няма качване. Скочи ме качва, как ще се опуснал за един път. Напънете го още малко натам, бе. Добре, ще я продължи горе. Ена там. Има път. Върне на там. Ден са чули. Дайте, дайте да изкараме цеци. Да изкараме цеци. Не, ще затисне. Ще натисне, да оттам да затикваш. Много, държи се. Дай изкарай, ребята, да завържи с дървото. Его дървото на бачки, издай отите. За дървото на бачки ще го издърпа. Ще го издърпаме, ще го тръпне нагоре. Тебе сте хубаво заглавени тия дърва, бе, хора. Не, те трябва да се подигне, да легне под гумата, дървото. Да. Какво? Как сега закача от това, бе? Не, аз мисля, че малко... Ако се копне с това... Тебе нали си малко жега? Трябва да се положи, там няма ни камъчки. Има опасност, никой не знае опасност. Пазете се далече. Пазите от боята! Пазите от боята! Пазете се от късна твачи. Пазите от боята! Вътре не мога. Не съм взел кръстите. Да, си винаги. Няма да пиеш, а няма. Дайте малко пред или да турим от зеления пастик, малко от оставата да хилят пастите. Много ми я да влезем тук. Трябва да правим подпора на това дърво да Вече ще кажа, че това ми че нямаше интерес. Да. Види, че... Ние за какво сме ходили? Да, цял ден за какво се стрихме. Жалко изгубеното време вече. Давайте чат там на преди. Значи така както това дърво там, ще го дръпне повече към една страна, а повече десната страна е на по-голяма ръб, отколкото левата. Ако го вържи за левата, според мен ще го качи тук, ще го издърпа по-лесно и ще продължи там. Аз така си мисля. Аз мисля, че това дърво ще стане. Ние от другата страна. Да, може би, защото пак ще го качи на... Ама така ще мисля, пари!
Даже не виждаш. А? Това е много яко.